Ще ви кажа, като е готово. Нещо! А ти иначе как си? По-тъй как да съм? Ти може бъдеш интервюиращ. Да, може тук бърките ще ни задават. Как се чувствате в Ама този тя момент? трябва да се видим, докато се напискаме. А да ви питам ли? Как се чувствате в този момент? Ами, И се едно се откача ръка. Изпълни сърцето, че правят точно списък. Признанието в живота ви. Ама ние трябва на английски, бе, те хората ще Това ги е гледат, бе. моето най-добро постижение в живота. Да, това е. Вече официално се чувствам личност. Колко време стана? Ще ви кажа, като е готово. Не се чувствам тъп. Изобщо. Харесва, аз също ми пусна, като се ръкостиска. Дай една минута от най-смисленото. Пазете оператора, Али свий се. И